протестират личности и апелирам колежки Станка да го съчуваме дигнитетът и авторитет от нова събрание, а особено на предложените кандидати. Ви уверувам, дека било кой кандидат да беше предложен и банки му, имайки го предвид мнозинството и комисията, новия парламент, ке имаше остра реакция от опозицията, преко изнагане на разни изговори и напади на личностите и стручността на овие кандидати, како што правите овие два дена. Нека ви е на чест, колеги партеници, от опозицията.